Здравейте, приятели! В това видео искам да коментирам някои истини от живота и за това, че никой не е по-голям от хляба, за това, че невежеството е слабост, а не сила и че човек се развива постоянно. Така, само до преди няколко месеца, мисля, че преди 2 месеца направих първият си ферментирал хляб, в която комбинирах много от загубените знания на цивилизацията. Човешката, в момента не се знае дали нашата цивилизация е човешка или от някакви други закони и правила се движи, но е факт, че хляба, който консумираме в наши дни, този, който се предлага по магазини, от различни гурута, от всякакви хора така с претенции, че говорят здравословен начин на живот, че са вегани, суровояци и така нататък, предлагат един абсолютно малоумен хляб, малоумен като концепция, като структура, като разбиране за живота. Така, като става въпрос за живота, хляба трябва да бъде жив, трябва да бъде истински и това се постига не с сурови семена, както някои се опитват да го правят, а с ферменти, с живи микроорганизми в хляба. И сега, въпросът е как да се постигнат живи микроорганизми, след като той влиза във фурна. Има различни методи, може чрез млечно-кисела ферментация и изсушаване на до 40-45 градуса, да се така оставят ферменти в хляба и той да бъде млечно кисел и да бъде жив, но тази концепция според мен не е достатъчно вкусна, затова се налага да се използват по-термоустойчиви бактерии, термоустойчив живот, нещо, което природата ни предлага напълно безвъзмездно и нещо, за което не трябва да си плащаме. Така, преди да продължа нататъка, напоследък се сблъскам с нещо много интересно и искам да го коментирам. Това, че някои хора се сърдят, че преди няколко месеца или преди 1-2 години съм предложил едни концепции, които не са фиксирани и те след като ги следват, сега им казваме, че нещата са се променили. Живота е такъв, динамичен и се променя. Книгите се променят, всичко, човек се развива. Така че това, което правех преди 2 месеца, да, беше най-добрият хляб към момента по всички земни кълбета, галактики и вселени, но сега правя още по-добър хляб, защото какъв е смисъл, ако не се развивам нагоре. И така, една от основните ми грешки, която коментирах на семинарите, които водя за живите храни, живия хляб, живите напитки, беше това, че хората се опитват да сглобят всякакви микроорганизми и от тях да получат някаква манджа с грозди, въпреки че манджата с грозди е добре ферментирала структура, но когато нещата се умесят, не се получават добре. И така, хлябът трябва да има 3 ферментации. Не една, не две, 3 ферментации, затова общата ферментация е доста дълга, продължава между 16 и 18 часа. И така, първата ферментация за мен е млечно-киселата ферментация. Разбира се, може и чрез накисване на семена, ако не се използва прясно смилане на зърно, зависи какво е смилането. Накиснатите семена, тъй като са мокри, много трудно могат да се смелят на каменна мелница, защото тя ще се бъде задръстена. Затова е наложително сухи семена, стриват се и се оставят чрез първа ферментация, която е млечно кисела, да се намножат микроорганизми в нея и да преструктурират захарите, да изядат излишния глутен, който всички пещят сега, че го има, само че истинския хляб няма как да има глутен, защото глутенът също както и лактозата се използва за храна на ферментите. И това нещо всеки човек, който не ползва главата си за поставка на шапки и за качане на обици и очила, би могъл лесно да го осъзнае, да го провери. Взима 2 уреда, примерно pH-метър или Брикс рефрактометър и изследва домашната си трошия. Стига, разбира се, и хората да знаят как се прави диоферментирала домашна трошия. Така, хлябът е доста по-сложна структура от домашната трошия. Така, това е глутено вариант на моя хляб. Показвам ви го. Глутена почти е изчезнала, ако проверите захарите в този хляб, вече са много по-малко, отколкото в първоначалната структура. И така, този хляб се прави от няколко съставляващи. Има зърнена съставляваща, която може да бъде лимец или ръж, в който има глутен, който глутен, казах ви, че се използва за храна на микроорганизмите. Има бобови структури, има и други структури, които са без глутен, примерно проса, амаранта не е точно зърно, не е точно бобово растение. Така че ние хляб е комбинация от всички природни растителни продукти, в които има протеин, има
олигозахариди, които хранят бактериите, защото ако има бързи захари, тогава ще отидем към друждева, или алкохолна ферментация, което се опитват да правят хората, които отглеждат приборно квас, или друждева, която също в кваса. Така че маята е едно от най-вредните неща, които приема човек чрез хляба, чрез промишления хляб, защото маята това са дрожди, които влизат и окупират нашия чревен и въобще телесен микробиом и по такъв начин преобразуват нашата енергетика, свалят производството на хормони, на витамини и така нататък. Човек страда от алергия и така нататък, защото микробиомът му е видоизменен чрез зле ферментирали продукти. Значи, по-голямото зло от стерилните продукти са зле ферментиралите, каквито ви казах, че са промишлените теста, брашна, хляба и така нататък, в които има мая и други щуроти, примерно и кваса. Квасът въобще не е хубава структура, защото този хляб, примерно, е млечно ферментирал чрез заквасене, чрез покълнали зърна, в случая от мунгбоб, друг път използвам покълнали семена от други растения или млечна суроватка, дали от соево мляко, дали от фъстъчено, дали от желатинско, още по-добре се получава с кефирена суроватка или самия кефир да вложите. Много са начините. Може да сложите вътре и заквасен джинджифил, който също ще обогати хляба, но трябва да управлявате процесите, температурата, времето, експозицията на ферментацията и много други такива фактори. Това е първа ферментация, ако не броим нулевата, за която ви казах, че семената предварително трябва да бъдат активирани по някакъв начин. Така, третата ферментация е натоферментация. Това е седната пръчица, които са бацилови структури, които издържат на много висока температура. Но между тях има нещо друго, което издържа и на висока температура, и е в зоната на млечнокиселите бактерии. Това са архея ферментите, които ги има в глините, в солите, в минералите. Така, в тези хлябове винаги слагам и глина. Глина, в случая зелена, тя има по-добър вкус, по-добра структура, отколкото примерно бялата, която е леко мазна и се задръста нещата или се оттаява, не може да се разтвори хубаво в тестяната структура на хляба. Зелена, глина. Хубава, необработена термично, без да е смилана с метални инструменти. Така, тези, които се вълнуват от религиозни притчи, предания, в тях е много истина, разбира се, знаят за глината, човека, че различни божества са извайвали човека от глина, в което има много смисъл, тъй като самата глина е истинско чудо. Хлябът, когато се пече в глина, той има не само взима архея ферментите от нея, не само успява да диша, да се изпари излишната вода, но се преобразува енергетиката около него. Топлината от инфрачервена, всъщност от широко спектърна, става инфрачервена и по такъв начин в хляба се намножават качествени микроорганизми, които не обичат ултравиолетовия спектър, а обичат инфрачервени. Самата глина е и мощен органит, тъй като тя се състои от алуминий и от кристали. По такъв начин тя успява да изолира хляба и съответно ферментите в него, бактериите, от околните електромагнитни полета, които в съвременните години стават все повече и повече, дали Bluetooth, wireless, цифрови телевизии, различни, цели ефира замързен от различни микровълнови излъчвания, които влияят негативно на микроорганизмите и деформират тяхното размножаване, тяхната сила, тяхната енергетика. Така, казах ви всъщност, ако ви описах по-скоро 4 етапа на ферментация, в която има първична, в която самото зърно само ферментира, докато покълва, има млечнокисела ферментация, обясних ви какво добавят, има архея ферментация и накрая се добавя бобовата натоферментацията, която е по-различен тип, тя е атмосферна вече и високотемпературна, тя е устойчива над 200 градуса, така че когато хлябът се изпича в фурна, тези атмосферни високотемпературни бактерии, бацили по-скоро, правят една обвивка около хляба и запазват вътрешна структура, в която има други живи структури. Така, не е добре да ги смесвате, което беше старата ми концепция, всичко в едно. Трябва да има различни етапи, защото смесите ли млечнокисели бактерии, които предпочитат под 4 pH и натобацили, които предпочитат pH около 5,5, се получава един вътрешен конфликт и хлябът не се получава достатъчно набъбнал, достатъчно
така интересен, вкусен, нещо традиционен, който сме свикнали. Така, ето как изглежда този хляб след 4 дори 5 дена престояване. Така, тъй като в него има ферменти, той продължава да зрее, както зрее хубавото сирене, както зрее хубаве кашкавал, суджук, сланина. Това също са млечно-кисели продукти, които ви изброих. И хляба по този начин също. Ако вземете купешки хляб, той или ще така мухляса. Между другото, мухлясва старите хляба, в които има прекалено много мая, дрожди, и затова те са гъбични структури. Ако един хляб мухлясва, означава, че в него има мая и гъбична така ферментация, която по никакъв начин не е полезна за нашия вътрешен микробиом. Докато това е начина за млечно-кисела ферментация. Хлябът продължава да зрее, натобактериите също зреят, те влизат в взаимодействие с бобовите структури, докато млечно-киселите бактерии влизат в взаимодействие по-скоро с зърнените структури или с просото, тъй като знаете, че от просо се прави най-добрата буза, която класическият вариант с млечно-кисела, не с дрождева ферментация, но за това друг път. Въпреки, че много е близка и бирената, и хлебната, и боза ферментацията, и дори и натрушията на киселото зеле са много сродни, така че владеете ли линия процес, може да управлявате всички остали. Но хляба е най-сложната структура, защото ви казах, в него има бобови, зърнени, бързи захари, бавни захари, соли, минерали и така нататък. Значи изкуство за правене на хляб е нещо, което само човек може да го прави. Това е истинско изкуство и хлябът всеки път се прави по различен начин. Се остава да ферментира, един път може да стане за 12 часа, друг път може да стане за 20 часа, един път температурата е една, друг път друга. Така, за температурите също имам стари твърдения, които в момента съм ги видоизменил, защото зависи от времето, зависи от влажността, зависи от положението на хляба, от това дали той има възможност да диша, примерно както е в това конопено зебло, или няма възможност да диша, дали след това ще бъде изпечен в глинен съд, дали в чугунен. Това също са доста интересни аспекти, които не могат да бъдат обяснени с думи, не могат да бъдат описани в рецепти, те могат да се усетят, защото нещата се усещат. Човек някак се създава собствен инстинкт за това как да направи един хляб. Просто като видите тестото, като усетите аромата, защото ние усещаме хляба чрез нашия нос, ферментите, и тогава е ясно каква температура ви трябва да зрее, колко време се получава, дали е готов или не. Така, истинският хляб леко трябва да киселее. Истинският хляб, значи този хляб е на ръжна основа, и ръжната основа е една от най-добрите за млечно-киселата ферментация. Също много добра боза става точно от ръжта. И така, това е глутеномия вариант, в който има прясно смляно на каменна мелничка ръж, лимец и пшеница. Така, добавена за бобова структура и червена леща. Така, от този безглутеном вариант ми останало това малко парченце, което също изключително добре зрее и се получава нещо много добро. Този хляб, виждате, той е изцяло от безглутенови брашна, в него има основно амарант и просо. Също така има и прясно смлян ориз. Отново ферментацията, млечно-киселата е от покълнали семена, бобове, от мунг случая, но най-често ползвам покълнала ръж. Всеки път сменям фермента, за да бъде по-интересно, за да бъде по-творчески процеса и тялото да получава по-различен спектър микроорганизми, които да ни запазват срещу влиянието на околната ентропия. Така, това е безглутен вариант, много вкусен, много интересен, доста пореста, хубава структура. Така, хубаво е децата да почнат именно с такъв хляб. Между другото, това е западният вариант на хляба, който е на ръжена основа, а това е по-скоро ведическия вариант, там, източния свят, където се залага на амаранта и на просото на безглутеновите структури. А това е едно мое много интересно, наше по-скоро, защото моя любим партньор ги реализира тези структури. Това е кекче, което е от смес от тези две брашна. Има бобови структури, има зърнени структури, има амарант, има просо. И това тъмното, което виждате, това е брашно от рожков, затова се получава по този тъмен начин. Между другото, овкусена, подсладена с една много интересна ферментирала смес. Това е соево мляко с ферменти и с много захар, които го консервират и го правят във вид на кондензирано мляко, което може би го знаете от холандския вариант Dutch Lady, имат го и перуснаците, имат го италианци и така нататък. Така че заливам с една жива захар. Захарите също както хляба подлежат на сглобяване от човек. Те не идват като даденост, не да ги взимате от пчеличките или там различни там борови структури или кленов сироп. Човек взима захари различни, взима олигозахариди и ги сглобява. Примерно, затова е виното. Виното е сглобена захар.
Медовината също е сглобена захар. Много взимате различни захари, слагате различни ферменти според вашите необходимости, географски регион, цел, която ще ги използвате и постигате нещо живо, както е хляба. Хлябът е храна, която не расте по дърветата, а вие се сглобявате. Взимате бобови, взимате зърнени, взимате плодови структури, взимате минерали, взимате почва, както е глината, и сглобявате нещо живо. Както се твърди, че Бог е сглобил нас от глина, от растения, от околния микробиом, за да се впишем ние в тази така наречена планета Земя, по същия начин ние, като малко по-ниши същества от този Бог, сглобяваме хляб, който е за нашите нужди. Така, всеки обичащ наистина децата си родител трябва да умее да приготвя такъв хляб. Няколко месеца вече приготвям този хляб, обучах десетки, дори и стотици хора да го правят. Всеки, който го опитал, казва, че този хляб просто няма никакъв аналог. И след като години много от тези хора са въздържали да консумират хляб, защото имат негативи от него, дали се подуват, дали от глутена, дали от солта, дали от маята, защото точно маята в хляба предизвиква човек да изпитва глад към дрождите, към бързите захари, защото населите ли в стомашния си микробиом дрожди, който идва най-често чрез тестените продукти, чрез синтетичните тестени продукти, чрез дрождите, чрез маята в тях, тогава започвате да изпитвате глад към бързи захари. Към захар, към шоколад, към вафлички, там, кросани и всякакви други щуроти. И към още преработени, рафинирани тестени продукти. Но когато вие преминете към истинския хляб, защото това е истинския хляб, тогава това нещо го няма, защото тук е млечно кисела и натова ферментация. Да, едете хляб, да, едете структура, но тя първо, че е жива, и второ, тя не населява не заменя оригиналния ви микробиом с някаква фалшива структура, която ви управлява и ви кара да изпитвате глад към всякакви такива зависимости, за които ви споменах. Така, зрее този хляб и според мен най-добър става, за мен най-вкуса, една седмица след като е приготвен. Зависи как го съхранявате. Дали на по-влажна среда, на по-суха, при каква температура. Между другото, някои религиозни структури в света твърдят, че имат древен хляб, който взимат едно парченце от него, натрушавате го и заквасвате брашно. Значи това е принципът и на киселото мляко. И наистина този хляб, тъй като е жива структура, има микроорганизми в него, ако дори го изсушите, оставите го на слънце, той стане сух на сухари. Принципът на сухари е точно такъв. Оставате хляба и този сухари по-нататък не се ползва толкова за консумация, колкото да заквасите с тях следващ хляб. Ако този хляб го изсушите, натрушите го по-нататък, сложите го в една тестяна структура и го оставите 8 часа на, както киселото мляко, на телесна температура, той ще бъде заквасен. Именно от една малка коричка. Така че аз не виждам никакво чудо в това, че има различни религиозни структури, които твърдят, че имат библейски хляб от едно време. И от него, така, от филийка на филийка, си заквасва тук хиляди години. Сега, световната хронология е доста видоизменена, но допускам, че 500 години е нормално тези ферменти да се предават и да се самопроизвеждат. Смятам, че това е напълно постижимо и няма никакво чудо. Между другото, в моите материали, канали, блогове може да видите как чрез такъв хляб жив заквасвам кисело мляко и това не е никакво чудо. Докато, примерно, ако се вземе купешки хляб, такъв хляб някак се подкиселява, наистина става по-кисел, но след това той е мухлясва, защото в него се образуват дрождеви, гъбични структури, той става зелен, става там кафяви и други неприятни такива неща. Така че, обясних, живия хляб, правите го на сухари. Между другото, не става въпрос само за живия хляб. По същия начин се прави ювката, защото ювката, която заквасите, брашното, когато го оставите на слънце, тя намножава в себе си млечно кисели бактерии. И после една такава ювка, когато е накисните в хладко мляко, не горещо, не над 50 градуса, тя също в него го заквасва и ядете една жива, истинска храна, която регенерира тялото ви. Ако погледнете всички стари, традиционни храни, боза, кисело мляко, хляб, баници, тутманици, тиквеници и какво ли не от тези традиционни храни, всъщност всичките в тях, дори боба класически, това са ферментирали храни. Боб с кисело зеле, примерно. Само че не да варите киселото зеле и да го оставяте във фурна и така нататък, а след това добавяте към сготвения боб киселото зеле и то го подкиселява. Така че сърмите по същия начин. Животинските каранти, които също са много богати на ферменти, всичко това са живи продукти, живи храни, които в момента, в този
свят, в който се е появил някакъв си пастьор и така е рекламирал, че всичко трябва да бъде стерилизирано, пастеризирано, по такъв начин ние сме и не стерилни хора с стерилен микробиом, затова има ракови заболявания, затова има диабети, затова има алергии, дерматити, нерводегенеративни разстройства, имунни аномалии и така нататък. Защото ние сме представнали да едем истинска, жива, ферментирала храна. И точно в хляба е истината, че никой не е по-голям от него. Всъщност той е един вид концепция за човешкото творчество, за човешкия дух. Така споменах ви за някои религиозни структури. Този хляб е въплъщение на принципа библейски или Езекиил хляб, в който има бобини, в който има зърнени структури, в който има живи ферменти. Там нещата са описани доста просто, много по-просто от това, което аз всъщност ви показвам. Тези хлябови, по-скоро глутенови е принципа на Езекиил или библейски хляб, докато безглутенови е принципа на ведическия хляб, който по принцип се е правил основно от амарант и от безглутенови брашна, като ориз или като просо. Така, едно от нещата, които ви препоръчвам заедно с този хляб, е да прочетете книгата на Оруел 1984, може и Фермата на животните, която също е доста интересна и крие доста истина. Но 1984 какво казва в нея? Че невежество е сила, но не го казва този прекия вид, а всъщност ви трябва да се замислите за тази книга. Кое е вежество, кое е невежество е сила и дали нещата не са обърнати наобратно. И дали всъщност силата на съвременната цивилизация и на новия световен ред не е в невежеството, върху което е стъпила. И за това, че ние, след като сме невежи, след като сме затворили очите за истинските, за живите структури, за живия хляб, за живата храна, ние всъщност не даваме сила на този измислен елит, на тази престъпна олигархия, която ни управлява. Всъщност тя даже не ни управлява. Ние се самоуправляваме за това, защото предпочитаме да седим на ниското ниво, да едем боклуци и да не си отваряме очите за истината. Дори много хора, ако мога така да ги нарека, яростно защитават своите заблуди, защото ако трябва да отворят очите си, те влизат в едно противоречие с миналото си и трябва да признаят, че всъщност са аутсайдери и затова с всички средства, агресия, оръжие, насилие, пазят това невежество. И сами сме като, как да го кажа, като тези, които влизат в ада и сами се дърпат в казана, не давайки другите да излизат от него. Тоест ние нямаме нужда от пазители. Като стана въпрос за тази книга, едно от главните послания в нея какво е? Че войната е мир. Войната срещу разума е мир срещу мира на, как да го кажа, на този управляващ елит, на малумието, на глупостта. Така, войната срещу разума, която почти е победена към настоящия момент, разума е загубил. Битката осигурява мир и комфорт за човешката глупост. Така, едно от основните прояви на човешката глупост е, че човек не знае какъв хляб да консумира. И отива в супермаркети, отива в различни вериги, отива в някакви уж домашни пекарни, които в някакви измислени градове му предлагат уж някакъв жив хляб, който бил заквасан с не знам си какви ферменти, с не знам каква хубава мая от някъде взета, с квас, което е изключително голяма глупост, защото аз ви казах, взимате лимец, слагате го да покълни този лимец, част от него. След това другия лимец го смилате на каменна мелничка, покълналите зърна ги умесвате, слагате хубава водичка, в която няма хлор, престояла и готово. Това е принципа на хляба. Той се самоферментира. Няма нужда от никакви добавки, никакви чудеси, никакви бакпулвери, никакви биомаи. Това са глупости. Самия хляб е жива структура и вие може да я сгубите. Може да го направите по-сложно, не казах. Може да добавите в него, примерно, бобови структури, най-обикновен соята е много добре, защото тя дава им лека масленост и доста протеин. Ако случайно имате някакви предразсъдъци към соята, което всъщност отново е проява на глупост, може да сложите и най-обикновен боб или лещ. Лещата е чудесен продукт, но най-ви препоръчвам граха да използвате. Смилате го отново на каменна мелънчка, слагате го в хляба и се получава нещо уникално, нещо чудесно, прекрасно. Също така ви препоръчвам малко глина да сложите, експериментирайте с зелената глина, може да добавите малко бяла. Така, солта е много важна за хляба, тя осигурява не толкова този вкус соления, колкото електролити за намножаване на бактериите.
Друго важно нещо, това са подправките. Само че тези подправки, отново, когато са лактосушени, те осигуряват допълнителни ферменти в хляба. Те не са самоцел някак си за миризма или за някаква пикантност. Те са за живот вътре, защото когато добавите различни подправки, примерно кимион, само че кимиона не го мелете или ако го смилате, нека да бъде прясно смляно. Служете го с неговите си хубави зранца, които са ферментирали, лактосушени, значи тяха да плесенясат, сложете го вътре и по време на втасването на тестото те влизат в взаимодействие с водичката и се получава млечно-кисела, чудесна, идеална ферментация. Това е, приятели, бъдете здрави. А сега ще си хапна едно кекче тук, ще си направя един хубав лакточай и така. Довиждане.